На пазара в момента има страшно много инструменти, с които можем да клонираме максимално пациента в практиката. Някои от тях са аналогови, някои дигитални. Като е важно да знаем, че това, че имаме инструмент, не означава, че реално имаме пациента. Това, че имаме гипсови модели, сканове, не означава, че имаме реалния пациент пред нас. Трябва да познаваме процесите, които стоят зад съответните, зад съответно, дали ще е включване в артикулатор или сканиране, за да може да контролираме процесите. Много често ме питат новозавършили колеги или колеги, които искат да навлезнат в окузията, как да стартират. И винаги съветвам да минават през аналоговата част първо, да отделят време, за да могат да достигнат до... да минат през всичките процеси през ръцете им и след това да минават лека по лека дигитално, защото всички знаем, че в момента, в който дигитализираме пациента, губиме възможността за доста неща да валидираме, което означава, че трябва много добре да ни е подготвена предварителната документация. Окей. Само секунда да видя. Така. Много често се сблъскваме с аналогови и дигитални артикулатори и много често виждам колеги, които разчитат супер ново на дигитални артикулатор. В моята практика това, което мога да дам като съвет, винаги когато имам дигитален артикулатор, пред себе си имам и аналогови артикулатор. Ако случайно нещо крашне презентацията, моля ви много бързо да се върне, аз ще я пусна наново, защото ми дава дава ми някаква секунда, да. Пред мен стоят много, винаги стоят аналоговите модели на пациента, така че да мога да валидирам реалната позиция на модела и да не разчитам на софтуера той къде позиционира моделите, защото ни е ясно, че всяко едно движение в артикулатора е свързано с триизмерно преместване на обектите към съответните параметри на артикулатори. Ако началната позиция на нашите модели не е на правилното място, означава, че и динамиката няма да е на правилното място. Това е вид дигитален артикулатор, който виждаме. Много е важно преноса на информацията, как достига до там и да знаем, че това е само и единствено инструмент. Тоест, не разчитаме на 100% на него, разчитаме на уменията и на допълнителната документация, която имаме, за да може да взимаме съответните решения. Трябва да сме наясно, че нашия пациент не е само това, т.е. зъби. Около зъбите имаме кост, меки тъкани, мускули, жлези, най-вече имаме става, която е свързана с черепа и той по мускулната си верига надолу е свързан с останалата част от тялото, което означава, че за да може да дадем добро здраве на пациента, трябва да умеем да балансираме твърди с меки тъкани, зъби с устни, устни с гингива и това да даде, това са моите параметри, по които аз мога да определя, че едно лечение ми е успешно. Когато имаме едни модели в артикулатор, снимането на, за мен лично, снимането на гипсови модели извън артикулатор няма никакъв смисъл, защото така или иначе правим интраорални снимки с изключение на една от снимките и това е снимката, която само секунда. Ето тази снимка. Тук много лесно можем да видим функционалната зона на зъбите, която е отвътре. И това никога не можем да го получим, ако искаме да направим интраорални снимки и пациента ни е жив. Когато снимаме модели в артикулатор, ще се върна пак обратно. И те са правилно ориентирани, с правилно снета лицева дъга, с
правилно проследени и валидирани процеси лабораторни, можем да видим реалната позиция на нашите модели към черепа. Много често, дори вчера на курса, получих няколко въпроса от зъботехници. Защо като ключовете са ми прецизни и трансферирането на доктора в устата на пациента, на мокъпа е прецизно и стабилизирано? Защо лаксъпа, който аз съм направил, реално има асиметрия? И това много често се случва, ако не сме трансферирали тая асиметрия правилно от пациента, не сме си я пренесли в артикулатора, работиме само единствено на сканове и нямаме дори CVCT, към което да ги мачнеме. Много често лаксъпа, който правиме, или копира тази асиметрия, която не сме я взели от пациента, или я влошава, и затова това е една от причините, които аз виждам да имаме сериозни разминавания в лаксъпа, който е правен дигитално или дори аналогово, и това, което пренасяме в устата на пациента. Не е нужно да сме control freak, обаче трябва да познаваме ние като доктори лабораторните процеси, както и зъботехник, с който работиме, да познава клиничните процеси, да имаме определен чеклист, който да следваме, така че да избегнем евентуални грешки, за да можем да имаме максимална прецизност. Една начална документация при мен от лабораторията включва тази поредица от модели плюс сплиткастове, съответните брукс чекари, и това ми дава, след като взема валидирана или лицева дъга, или анатомична лицева дъга след кондиография, правилно да си монтирам